Здравейте, любители цветари! Искам да ви покажа моя климатис Маргарет Хънт, който е климатис от трета група и се реже на есен или на пролет. Аз бях пропуснала да го изрежа есента, затова го изрязах на пролет. Някъде февруари може би беше, февруари-март. И ето към днешна дата, днеска е 4 юни, изглежда по този начин, отрупане с цветове и ще ме радва доста дълго време. Тук има още един климатис, който е Polish Spirit. Ето, той тепърва започва да отваря цветове. Искам да ви покажа и него. Много красив също, безкрайно красиви и много радост носят на сетивата. Ето, смятам да заложа резници от двата климатиса. Ще ви покажа как точно смятам да го направя и заедно ще проследим евентуално успеха при залагането на резници и какво всъщност ще получим в крайна сметка. Благодаря ви, че споделихте времето си с мен. Желая ви успех при отглеждането на цветята и до скоро!